само хубави спомени пазим. Лошия само от последната задача и то само днешния ден, защото за ските на мен беше ужасно трудно и болезнено. След това с овцете загубихме страшно много време, изостанахме, с топчета съм, не можех да бягам. Нямах достатъчно физическа подготовка, освен останалото, за да се справим на ниво с тази задача. Беше много трудно. Така е живота, така е игра. Мал шанс. Всичкото ще бъде един голям спомен за мене. Браво, Тома! Без да се разстройвате. Успех по-нататък в живота. Мерси. Много съжалявам, че си тръгвам, много ми беше хубаво тук. Но всичко хубаво си има край. Чао! Сега, уважаеми зрители, при мен са Галя и Тома. Нямаше как да им задам няколко въпроса след това, което им се случи за доста време. Всъщност и това, че отпаднаха. Как сте? Добър вечер. Добър вечер. Добър вечер. В нашия форум, между другото, коментарите бяха, че Тома показал как трябва да се държи един мъж с жена си. Разбрали какво казах? Да. В Франция всички ли са такива? По принцип, да. Какво означава? По принцип, вие французи сте кавалери, ние българите сме... Не искам да кажа грешка. Пред цяла България. Да, по принцип ние сме... Много мил беше нея. Тя се гледаше поне на 2-3 пъти. Гледа го сега. Трябваше да си по-твърд, бе! Съжалявам, не съм така аз. Не си така. Ще така, нямаше да финиширате последно. Трябваше по-твърд. Тия носи на гръб, драпая. Тя не можа да кара ски, тия дърпа носи на гръб, връща се 6 пъти заради нея. Добре, така е според теб и по-добре да бързо и да оставя я насад. Трябваше си по-твърд. Според мен ги отстава по-добре, ако гия беше малко по-сериозно, бе. Вие във Франция не сте ли трябва да си по-корав. Какво е това мън-мън-мън? Знаеш какво е мън-мън-мън на български? Не. Българска дума. Мън-мън-мън. Какво е? Няма да мога да ти я разкажа какво е. После ще обясня. Кажи сега защо не беше корав. Твърд. Твърд. Знаеш какво е твърд? Хард. На френски как е твърд? Фох. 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 Що не беше фох? Аз бях, обаче не е достатъчно. Добре, шегата на страна. Според друг коментар в форума, Галя, беше, че сте загубили от учтивост. Между другото, вие непрекъснато бяхте: добър ден, на къде се намира еди си кое? Добър вечер, на къде се намира? Трябваше да сте малко по-бързи, или? Слави, ние сме такива. Не знам. Аз съм много благодарна. Искам да благодаря на всички хора, които ни помагаха и по улиците, и които ни спират, които ни поздравяват. Защо хората, когато ни спират, те да ни поздравяват, а ние, когато ги спрем, имаме нужда от тях, само да затваряме прозореца и да си тръгваме. Не ме разбираш. Не казвам да не сте любезни. Аз много уважавам и харесвам, когато хората са любезни, защото това е отношение, разбира се. Но това е, от друга страна, игра. В тази игра вие трябваше да бъдете по-бързи. Накрая ви изпревариха Диана и Стефан за 20 секунди. За 20 секунди. Не можа ли да дадеш малко повече? Ако не бяхме си отишли ние, щяха да са те. Пак гадно. Така че... В смисъл, щеше ти е гадно, че те ще отидат? Щеше много да ми е гадно. А вие сте останали, защото да не си отидат Диана и Стефан? Не. Дадохме всичко от себе си. Не ми го казвай това. Но така се случи, че... Еми, пристигнахме след това. Толкова хъс имаше в тази задача, толкова хъс, толкова битка и накрая... Слави, не ме разбирай погрешно. Не сме мекошави като хора, напротив, борим се. Аз не казвам, че сте мекошави, не казвам, че не се борите. Просто накрая нямахме в тази задача... Да. Аз после си дадох сметка, всъщност, когато гледах. Нямахме спортния хъс. Нямахме хъса да се борим и да пристигнем на всяка цена и да победим просто... Добре, нали знаеш, че живота е... Сега да не влизам тук в излишни философски размисли, но би могло да се случи нещо подобно. Напълно възможно. Тогава, когато любезността, бавното, по-така лежерно движение, отношение, всичко отива на заден план, защото нещо трябва да се случи по-бързо. Просто
трябва да загърбиш всички останали неща и да си по-активен. Другите бяха по-състезателно настроени. Разликата беше, Затова загубих. ситуацията. Може би, защото в той е друга французин. ситуация с непознати хора ще да е по друг Защото той е начин. французин. Ако беше с българин, ако беше оженила за българин, нямаше да сте последни. Това е моето най-голямо съкровище. Аз и с него... Моля се, не влизайте в такива розови неща, защото ще ви стане лошо. Разбираш просто. Самия Днес факт, че съм сутринта с гледах него, от 11 часа, побеждавам. това по BTV, по едно време не можах да издържа наистина. Има такова, най-важното нещо за мен, Лоренцо и любовта. Моля, знам, че е така, ама някакси... Знам, че е така. Така е. Любовта е адски вам. Въобще без любов къде сме ние, бе? Но въобще просто... Изобщо не съжалявам. Той направи всичко възможно, даде всичко от себе си. Като му казвах давай газ, даваше газ. Знаеш ли какво значи давай газ? Сега вече знае. Що караш само 60 км? Кой в България кара само 60 км в час, бе? Имало знаци. Бе, те ако спазвахме знаците... Да, аз бях на 160 км и аз бях най-бавно. Караш най-бавно, защото спазваш знаците, казах ти французин. Не беше българин, никакви знаци. Що спазваш знаците, бе? Защо спазваш знаците? Кажи, погледни ме в очите. Защо спазваш знаците, бе? Защо спазваш знаците? Те да не са сложени, а се спазват. Те са сложени, се нарушават. Кой в България спазва знаци? Никой, нали видя? Само французите. Защо спазваш знаци? Така е. Така е. От Франция и България, Тома, Модлон и Галя. Добре, всъщност, кое ще ви липсва най-много от моята голяма телевизионна сватба? Аз да. Ти знаеш. Вас. Вас? Кои нас сме? Аз? Ти? Като казваш вас, казваш аз? И кое ще липсва от мен? Аз не съм с много приказен характер. Да, в крайна сметка ти си симпатичен човек. Разбра ли, Георги? После да нямаме разни изказвания, свързани с негативизъм към мен. Човека от Франция не ме позна. Какво? Човека е истински французин. Да! Какво? Казва, че е галантен. Родината на толкова велики хора, Франция. Човека, да не изброявам тук 1 милион хора, знам, но човека дойде и казва, не ме познаваш, прикажа, че съм симпатичен. Разбираш ли го това? Разбирам. И приличаш малко на Шарл де Гол. Шарл де Гол. Височина. Между другото, знаеш какво казва Шарл де Гол? Колкото главата е повече отдалечена от земята, толкова по-добре мисли. Както и да е. Говорим и с Георги. Добре, благодаря ти, много си любезен, наистина. Може да поздравите някой, който искате. Сега ви давам това право и тая възможност. Да поздравите някой, който желаете по телевизията, смисъл да му кажете нещо хубаво, ако искате. На първо място искам да поздравя Тома, защото не вярвам, че някой друг би направил това, което той направи. Хвърляше се през глава в всички задачи, не говореше изобщо езика преди да влезнем в формата. Между другото, Слави, много ти благодаря, защото благодарение на тебе, на този формат, Тома разбира сега. Аз съм лингвист, бе. И говори. Аз съм... Така че за нас формата беше само хубави неща. Искам да благодаря на вас двамата първо. Искам да благодаря и на хората, които толкова много ни подкрепяха, без да ни познават изобщо. Това за мен значи много. Това е страхотен подарък. И искам да благодаря и на приятелите, и на семейството, и на всички останали. Кой според вас трябва да спечели? Аз и Станю. За мен. Аз и според тебе трябва да спечелят, аз и Станю. Добре, окей. Ти на кого искаш да благодариш, Тома? Цяла България и всички приятели от Франция. Окей. Да ме поканите на сватба. Уважаеми зрители, представих ви Галя и Тома Модлон.